чашата. Мерси, дядо Мраз. Да слушате всичките, че до година като дойда пак да има подаръци. Хайде. И Руменчо да слуша много, много. Хайде, дядо Мраз. До година ще дойда с 2 чувала. Дай тук на здраве. Хайде Да на се здраве. отидеш. Хайде. Живи, Да здраве. си отидеш и да не се обидиш. Ами Да, както вече, кажеш. дядо Мраз. Краси ми, аз няма какво да пием. Живи и здрави. Много ти е Айде. хубаво искето. Паспорт е. Паспорт ли? Паспорт е. Снежанка ми къде е, бе? Снежанка ще я забрал някъде. Тя се отбила в някой бар, сигурно. Чакай да отивам да си търся Снежанката. Айде. Виждане, Руменчо. Кажи чао на дядо Коледа. Кажи чао. Чао, дядо! Чао, дядо! Кажи дядо Коледа чао. Тя, момиченце, помогни ми да стана. Удари я със стои по един път. Давай да седни тя. Довиждане, моите момченци. Кажи чао. Кажи чао. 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 Айде. Поживо поздраво. Поживо поздраво. Отдолу има едно дете. Не лопа много. Сега отиваме при бебенцето долу. Айде. Довиждане на всички. Що не отидеш да направиш Полека с врата. Айде. Айде, поживо Що поздраво. не идиш да направиш долу